А какво е в основата на личният ти стил? Основата си ти, твоето тяло и твоят характер. Това видео няма да е от кратките. То е предназначено за момичетата, които се интересуват от темата личен стил и обмислят да се занимават професионално с това. Ако ти е интересно, продължи да гледаш. Преди всичко ще ви запозная с мен и моят подход. Най-големият лукс, който съм си позволявала, беше да уча изкуство. Сега настъпи момента да споделя всичко, което знам за човешкото тяло и психика през призмата на личният стил. Първо ще ви запозная за връзката между изкуството и личният стил. Да започна с това как е възникнало изкуството. Има 5 основни теории за появата на изкуството. Моята любима е биологична. Затова ще ви разкажа за нея. Изкуството е естествено продължение на биологичният инстинкт за себе изразяване, за отличаване и привличане на вниманието с цел, разбира се, размножаване. В тази теория се изследва задълбочено и естественият стремеж за себеопознаване. Именно себеопознаването и себеизразяването са основи и на личният стил. Личният стил е изкуство, момичета. Ние творим и чрез стила си. В 9 от 13-те години аз изучих в невероятна дълбочина човешкото тяло чрез пластичната анатомия. Създала съм стотици скици на различни човешки тела. Тела, лица, отделни части в движение, в покой, голи, облечени и така нататък. Имахме за задача и да изследваме психиката през призмата на движенията, на линията, на пропорциите, на формите. Също и взаимодействията на дрехите, драпериите, изобщо материята с човешкото тяло. Изучаването на композицията ме научи да усещам баланса. Изучаването на перспективата разшири границата на възприятията ми. Комбинаториката ме научи да смесвам текстури, да си играе като смесвам различни материи, обеми, линии. Тепърва предстои да ви споделя повече детайли за самото обучение по анализ на фигура и стил. Въпреки че преди официално да обявя за самото обучение, се записаха вече 4 момичета от 5, така че има само едно свободно място. Аз съм решила да разговарям с всяко едно от момичетата, която прояви интерес. И за финал, момичета, искам да ви кажа 2 неща. Първото е, преди да започна да се занимавам с личен стил, аз мятах професията за непрестижна, приемах я по-скоро за хоби. През опита си мога да ви кажа. Тази професия има смисъл. Тя може и променя животи. И второто, което искам да ви кажа, не оставяйте никой да ви казва какво можете или какво не можете. Можете, момичета. Можете всичко, което си представите и отвъд това. Така че дързайте, мечтайте смело и ако имате интерес, очаквам ви в лични.